гледайте Клуб Нюз Десертът. Здравейте! Днес съм повече от щастлива, защото ще ви представя първо на вас една мега хип-хоп звезда. Но преди това да видим кои прекрасни модели на дизайнера Жана Жекова посетиха Париж. Дизайнерката Жана Жекова представи официална мода от последната си колекция на най-голямото и престижно модно изложение Who is Next за сезон Есен-Зима 2014-2015 в Париж, Пордио Версай. Трикратната носителка на най-високия приз за мода Златна игла на Академията за мода е предизвикала силен интерес сред посетителите на изложението. В залата за официална мода Private Evening специални гости на Жана Жекова са били Ирина Бокова, генерален директор на ЮНЕСКО и извънредният и пълномощен посланник на Република България в Париж Ангел Чулаков. Спомням се как преди години ние ходехме след 90-та да гледаме големите дизайнери, фирмите. Един посетител 90-та мечтал човек да бъде там, се сбъдна една моя мечта, аз да бъда вече изложител. Най-силен интерес в Париж са предизвикали цветовете пудра и пепел от рози, както и набраните ленти тюлове като оригинален елемент в тоалетите. В момента, докато ние с вас тук си обсъждаме френската мода, зала 1 на НДК кипят и врят хип-хоп страсти. Настъпи кулминацията на нашата среща днес. Нека видим какво ни казаха големите звезди на вечерта от MOP. Звездите на американския рап MOP стъпиха на българска земя, за да уважат вторите хип-хоп награди у нас. Shout out to Bulgaria. Настравес! Яки мачки! It's beautiful to be here. We having a great time already. I just landed. As you guys can see, I'm awfully tired, a little jet lag, but I'm happy to be here. We're gonna have a good time. This is a good show. The basic thing we always do, we get on there, act a fool, have a good time, you know? Yakimatsi. And a lot of yakimatsis. Момчетата долетяха от Нью-Йорк, прекъсвайки работата си по нови проекти с други рап изпълнители. Right now we working on an album, we recording an MOP album, great album. It's coming together. MOP featuring Mobb Deep. Make sure y'all go to iTunes right now, pick that up. Don't get lost. Because, you know, it's the reason why they call our hip-hop the golden era, because it's classic and it's timeless. And if you love hip-hop, you're gonna love MOP. Salute. Get off the TV! Run! Време е да ви оставя с програмата на TV7, а Уляна Чан още утре ще ви достави вашата необходима доза добро настроение. Приятна вечер!